Поздравявам ви с 11 март, денят на ракетните войски и артилерията. Това са две годишни, които са сакрални за българската артилерия. 106 години от една от най-славните победи на българската армия, постигната от българския войник при превземането на считаната за непревземаема крепост, Одринска крепост. 91 години от създаването на 4-тия артилерийски полк. С помощта на българската артилерия, само за 36 часа непревземаемата Одринска крепост пада. Това по-късно дава основание 11 март да бъде определен за Ден на ракетните войски и артилерията на българската армия, а от 1992 година да бъде празник и на 4-ти артилерийски полк. Румен Любенов Костадинов, началник на отделение разузнаване в военно формирование 52-130 Асеноград. Там се една своя запад. Ще ме е приятно аз да поръчам. Първо извест, продължай си. Началник на отбраната генерал Андрей Боцев. Професионалният ми път е свързан дълбоко с Асеноградското поделение, но той тръгна от 49-ти мотострелкови полк в Симеоновград, където бях разпределен като млад офицер след завършване на военното училище. Но след това имах възможност доста години да служа в родния си град в Асеноград, като бех за около 2 години и половина командир на полка също. С какви чувства сега се връщате тук при момчетата и момичетата? И момичетата, разбира се. Винаги с една така повишена емоционалност. Какво ще пожелаете на колегите за празник? Пожелавам им да са здрави, да ни представят да мечтаят. Аз обичах да казвам, когато бех командир на полк, че единственото ограничение трябва да бъде нашето въображение. Нека да бъдат здрави, Бог да бъде с тях и една стара артилерийска традиция и Стар Завет. Нека винаги нашия барут да бъде сух, а долата ни да бъдат в готовност.